Здравейте хора, аз съм Fire Tiger 11 и първото нещо, което ще ви кажа е: извинявайте, че не снимах от толкова много време. Просто бях на море. Имах работа след това, като се върнах. И бях много зает за това. Извинете, и скоро почвам училище. Така че, като хода на училище, по-малко ще снимам. Но все пак става наистина. Ще си снимам много ясно, по-рядко. Всяка седмица ще снимам по 1-2 клипа иначе. Сега ще играем играта Potion Punch. Това е много яка игра. Играл съм я преди, но само в началото. Tap to continue. Експлозия. Много ясно. Някакво джудженце е това. И се стана готвача ли какво? Сама и ще продаваме отвари. Или ще правим някакви комбинации от отвари, не знам. This ink square needs a red potion. I will show you how to make one. Джуджето как говори? Мини-мину. Добре. Ай, хора, вече снимам с Mobizen. От Google Play си го изтеглих, Mobizen. Напишете, ако сте на Android. Ако сте на iPhone, снимайте от AirShow от интернет, ама е сложно на iPhone. Чакай, бе. Айде. Чакайте, че той ще си тръгне. Добре. Добре. Potion Punch. Така. Удар от отвара. Как говори? Чунк-чунк-чунк-чунк. Някак си. Ой, хора, ще почна да снимам на Roblox. Гущери ли, бе, брат? Гущери. Леле, изпечен гущер ще приготвяме. Канибали. Не ви е срам. Добре. Така. Чакай, бе. Чакай, бе. Добре. Чакай, бе. Добре. Гущерини. Гущерини зелени. Айде. Гущерини в косотини стана.
Така. О, този път с 3 звезди, миналия път не знам. Ма го направихме с 2, както и да е. Добре. Пауз. Добре, бе, как да го взема? Гараж. За какво са ми те пари за апгрейд? Много скъпо е. Добре. За какво са това? Добре. Нека започнем. Добре. Така. Дей трети. Трети ден. И така, брат. Гущерини. Още един гущерини. Майко, сока ще ми свърши. Найс! Много яка игра. Добре. Ще снимам много често вече на Pixel Gun излезна новия апдейт. Tap here to boost. Добре. Така. Нека започнем следващия ден. Така. А между другото, напишете в коментарите YouTube рекорд дали е безплатно стримване или не. Защото не знам. Разгледай на синя вода. Чакай, бе, това беше за тоя. Чакай! Добре. Конс. Добре. Ей, то ли гущер, бе, брат? Давай. Окей.
За какво ми е? Портрет. Окей, ай. Да бе, 5000. Я. Добре. Ето ми е картинката. Принц Фифи. Добре. Хора, това ще е за епизода. И до следващия епизод. Чао!